Здравейте, казвам се Емилиан Блажев и съм агроном с 10 годишен опит. Моята специализация е в сегмента семена. През последните 4 години по-детайлно наблюдавам представянето на сортовете пшеница на фирма Syngenta и хибридните ечемици по технологията Hayvido. Днес се намираме в землището на нашия дългогодишен партньор на фирма Агроинвест Башови в село Царева поляна, община Хасково. По отношение на пшениците, фирма Syngenta предлага общо 6 сорта на българския пазар. Това са сортовете Пибрак, Пешън, Фаладо, Габрио, Екзалтейшън и най-стария сорт от портфолиото на Syngenta, сорта Болония. По отношение на хибридните ечемици, фирма Syngenta предлага общо 5 хибрида. Това са хибридите Дакота, Дъблин, Тектул, Жалон и най-новия от портфолиото на Syngenta, хибрида Рангун. Тук на полето е разположен сорта Пибрак. Пибрак спада към групата на средно-ранните сортове пшеница, образува мощни растения с хубав мощен хабитус, които достигат височина 65-70 см. Растенията са силно устойчиви на полагане, което позволява той да бъде отглеждан при едни по-интензивни условия на торене. Едно от големите предимства на сорта Пибрак е способността на растенията да брътат много силно, откъдето идва и високия потенциал за добив на пшеницата. Пибрак е високо толерантен на икономическите важни болести при културата пшеница, особено така толерантностите са изразени по отношение на брашна стамана, септория и фузарио. Пибрак е усилиста пшеница и от пожънатата продукция отчитаме много добри нива на протеин над 12%. Тази година беше доста трудна за отглеждане на житни култури. Пролетта беше доста топла и суха, особено април месец. Пибрака успешно се представи и преодоля тези стресови условия. И в момента на полето може да видим добре запазени растения, един много добър, хубав оформен клас, добре запазен флагов лист и две листа отдолу, които да спомогнат за по-доброто изхранване на класа и по-доброто оформяне на добива. Пибрак през последните години се превърна в доайена в нашото портфолио. През последните 3 години ние отчитаме най-голям ръст в продажбите именно при този сорт. Не само фирма Агроинвест Башови залагат масово на сорта Пибрак, а и много други производители в района на Хасково и Димитровград. Ние винаги от фирма Syngenta препоръчваме сортовете пшеница да бъдат отглеждани по двойки. В случая Сергей Башов от дълги години ползва сорта Болония. Болония спада към групата на средно-ранните сортове пшеница, изцяло хлебна, недостижима е по отношение на показатели на пожънатата продукция. Не случайно този сорт е еталон в Италия за хлебни пшеници, подходящ е за производители, които имат пазар за подобен тип висококачествени хлебни пшеници.